Прокълнатата къща в село Белчин проход. Недалеч от София, в село Белчин проход, има стара, изоставена къща, за която местните шепнат, че е прокълната. Построена е в началото на 20 век от богат търговец. Казват, че семейството му изчезнало безследно в една нощ, съседите чули викове и тропот, но когато отишли на сутринта, къщата била празна, вратите отключени, масата подредена за вечеря. Никой от обитателите не бил намерен. С годините няколко семейства се опитали да живеят там, но все напускали след кратко време. Разказват за стъпки по коридора, които се чуват нощем, за врати, които сами се отварят, и за женски глас, който тихо плаче от тавана. През 90-те години група младежи влезли да пренощуват за майтап. Сутринта един от тях бил намерен навън, в безсъзнание, с огромен страх в очите. Когато дошъл на себе си, само повтарял, тя стоеше до леглото, гледаше ме и ми шепнеше, че няма да изляза жив. От тогава никой не се осмелява да влиза вътре, особено нощем. Къщата още стои, прозорците са тъмни, но понякога местните твърдят, че се вижда свещ да гори отвътре.